Те показват едно солидно завръщане на банките на финансовите пазари. Добри резултати, включително нашия е такъв, който е съпоставим с резултатите преди кризата. Показват солидна основа, силен капитал и способност за растеж. Тоест банките са в кондиция да помогнат на растежа в Европа. Това е толкова давнашна мечта и тъй като стана въпроса за печалбата, която пък генерира Европейската Централна банка от прословутата програма QE за количествените облекчения и изкупуването на акциите, има планини от ликвидност, от пари, които обаче в крайна сметка, както и Марио Драги казва, не се превръщат в растеж. Защо според вас? Защото само наличността на пари не е мотив самостоятелен за бизнеса да инвестира, да потребява, за хората да потребяват. Това, което движи инвестициите и потреблението, е сигурността. Усещането за сигурност, усещането за предсказуемост, ясната среда, това е най-силният аргумент. И когато те са на лице, когато и бизнеса, и хората имат чувството за сигурност и спокойствие, естествено, че те правят дългосрочни стъпки. Когато това липсва, всеки изчаква. Нормално е за всеки да изчака по-сигурна среда. Самите лихви са второстепенен фактор в мотивацията за предприемачество, защото едва ли разлика от 1-2% може да направи толкова много проекти печеливши, да се решат чак сега да започнат да ги правят. Това не е самостоятелен фактор. Виждаме го и в България, впрочем. Апропо, за България ще говорим, ако говорим за Европа все още, кой е фактора, който създава тази неувереност, това нежелание да се инвестира? Първо и най-вече политическата непредсказуемост. Това, което проистича от взаимоотношенията с Великобритания, неясният път на Брекзит. Второ, това са изборите в няколко основни страни в Европа, които могат да променят из основи съдбата на континента. Общо взето имаме наследени проблеми в няколко финансови сектори, в няколко икономики, основни на Европа, които не са решени, продължават да не бъдат решени. Но водещия фактор е политическата нестабилност. Към нея се добавят и наистина напълно непредсказуемите движения на американската президентска администрация, които виждаме от известно време. Така че има несигурност, има непредсказуемост, има неяснота. Но от друга страна трябва да кажем все пак, че в Европа има и първите наченки вече година и нещо на растеж. Това усещате ли го вътре в банковата система? Да, разбира се. Скромен, не е такъв, който да събира изключително внимание, не е такъв, който да прави впечатление. Но има растеж и то във всички икономики на Европа. Има и първи признаци на инфлация, макар горивата да са основната причина за тях. Има и първи сериозни мотиви на Европейската Централна банка да се оттегли постепенно от програмата за изкупуване на активи, за която току-що споменахте. Така че не са само негативни условията, напротив, икономиките на света и конкретно на Европа се намират във възходяща фаза. Апропо, да, тъй като говорихте за връщането на банките в добрата им форма от преди кризата и за непредсказуемостта на американския президент, как реагира европейския банков сектор на това, което иска Тръмп да направи, заради което вървят нагоре пазарите, дерегулация на американските банки? Притеснени ли са европейските банкери, групите? Всъщност, вие знаете, че в Европейската банкова федерация се обсъждат и такива теми. И това е една от темите, защото на практика дерегулирането само в Америка би означавало неравнопоставеност на пазарните участници, т.е. даване на конкурентни предимства на банките от другата страна на океана. А банките оперират глобално вече. Т.е. едни и същи играчи ще могат да правят едно в Америка, друго извън Америка. Т.е. създава се условие за арбитраж. Това означава ли, че е сложен кръст на Базел 4, на изискванията? Това означава серия от непредсказуеми решения от тук за напред. Самия Базел 4 беше дори в Европа сериозно критикуван. Банковия сектор на Европа вече се задушава от нови и нови капиталови изисквания.
на практика става една самоцел капиталовото преосигуряване, което от друга страна пък пречи на кредитирането. Което пък от друга страна дойде от щатите. Нали? То започна от щатите, регулира се първо в щатите и сега върви по обратния път, пак по същата последователност. Америка усети, че това убива бизнеса и разбира се, същото осъзнава. Какви сигнали давате вие, европейските банкери, към Централната банка, към Драги? Отслабете сигналите на Европейската банкова общност са много ясни. Свръхрегулирането е символ на некоординираност между двете полукълба на мозъка, който управлява процеса. Лявата или дясната ръка работят по съвсем различна логика. Както сам казахте, Европейската централна банка налива изобилие от пари, за да стимулира икономическия растеж. Да. А от друга страна, европейското регулиране се напряга да свръхрегулира банките, така че те, макар и да имат толкова много пари, не могат да ги употребят, защото капитала им не го позволява. Господин Андронов, 25 години вече съществува еврозоната. Преди 25 години беше подписан Маастрихтския договор. Колко далеч е еврото от България? Защото това сега предизборно много се говори, но... Всъщност, ако трябва да отбелязваме годишнини, е добре да кажем и 20 годишнината от въвеждането на паричния съвет. И с въвеждането на паричния съвет, всъщност еврото дойде много близо до България. Ние на практика работим в условията на фиксираните измерения на еврото първо, разбира се, с германската марка, после с еврото, но ние имаме на разположение стабилността на европейската валута. Но нямаме лихвите. Това, което все пак трябва да имаме предвид, че Европейската централна банка, освен привилегия, е сериозни отговорности. Тоест, ако ние наистина си представяме, че искаме да работим в еврозоната, трябва все пак да сме наясно, че това не са само ползи. Това са и отговорности, това е принос към общия инструментариум на тази система и това е един по-строг контрол и режим, който наистина ще бъде не толкова симпатичен за всички пазарни участници. Това ли обяснява не особено големия ентусиазъм в българските играчи и политици? Напротив. Защото сега... Политическата класа има от години насам, нямам колебания за това. Особено при последния министър на финансите има много ясно впечатление, че има твърдо желание за интегриране. Той каза, че сме 30% извървели от пътя или 25% за министър Горанов. Да, това е дълъг бюрократичен път, но нека да сме честни да кажем още нещо. Даже не става дума само за Маастрихтски критерии. И всъщност не става дума и за тях изобщо. А става дума за политическо решение, което минава отвъд нашите желания и способности. След Гърция, след всичко, което се случи с Гърция, при цялата нестабилност на европейската система, при непредсказуемостта на еврото, дори в контекста на предстоящите избори във Франция, например. Всичко това е на стендбай. Не означава, че има отворена врата пред нас и второ, вратата не е отворена към нещо, което е перфектно подредено и ни чака просто да се настаним. Общо взето, първо, вратата е леко открехната и второ, има вътре достатъчно проблеми и без нас. Сега, набързо да говорите вече като председател на Асоциацията на банките в България. Какви са тенденциите по отношение на депозитите, ипотечните кредити, кредитирането на бизнеса с едно изречение? То едва ли има нещо, кой знае какво сензационно, но все пак... Депозитите запазват посоката си от последните 7-8 години, т.е. продължават плавно да нарастват с по няколко процента годишно, като се усеща леко забавяне на този растеж. То е и заради това, че лихвите са много ниски и част от депозитите започнаха да се ориентират към други алтернативи, като, например, недвижими имоти. Но това е много ограничен за сега процес. Вървим в тази посока. При кредитите продължи процеса на корекция на лихвите, но както много хора виждат, това не се трансформира в някакъв бурен кредитен растеж. Все пак обаче прогнозата на повечето колеги и моето включително е 2017-та кредитирането да продължи да се ускорява, но няма да стигне изобщо абсурдно високите стойности от преди кризата. Тоест ние говорим за едноцифрен растеж,
но по-високо от сегашния. Това напрежение за малката разлика, която се диктува от нулевите централни лихви, продължава ли в системата? Това изпиляване на маржа вътре? Разбира се, ако някой погледне внимателно резултатите на банките от миналата година, ще види, че те не са имали никакъв друг избор. Единственият начин, по който регистрират сегашните си добри резултати, не са с по-високи лихвени приходи или приходи от такси, а са основно постигнати чрез икономии на оперативни разходи. Т.е. за издръжката са изхарчили над 120 милиона по-малко банките през миналата година и са се постарали да имат по-добри кредити, за които да не правят обесценки. Всичко това е основният принос на доброто, за доброто представяне на сектора. Иначе чисто бизнес елементите на печалбата на банките не са се подобрявали в сравнение с миналата година. Накрая последен въпрос, тъй като идеята е да бъде развит българския капиталов пазар и тази огромна ликвидност да влезе и там. Това притеснява ли ви като банки? Никакъв случай. Ние ясно заявихме, когато се създаде тази инициатива, че подкрепяме изцяло, защото и за нашите клиенти, които получават кредитиране от нас, и за самите нас, разполагайки с този огромен ресурс, е чудесна възможност, ако има алтернативи. Защото е илюзия, че банките ще бъдат блокирани от капиталовия пазар. Той трябва наистина да се поразвие над 100-200 години, за да го забележим изобщо на фона на ресурсите, с които ние оперираме. Ние ще имаме за нас още една алтернатива, а и за нашите клиенти, които не могат само с банково кредитиране да се справят, ще има втора алтернатива. За нас това е изключително добро развитие и дано да се случи.